Kde bol to točno preto? Проблем на старта, 6 минути, това даде шанс, очаква шанс за тримата пилоти, т.е. двамата успяха да се възползват от това. Във компанията на Сена Постол трудно се дава такъв шанс, сигурен съм, че тук битката ще бъде много интересна. Няма как да не си върне позицията майстора, а това ще стане с атрактивни изпреварвания. Съвсем спокойно си даде позицията. Но дали ще бъде така с детска от една? Тоест, по-опитен има повече амбиции и съответно по-трудно би си дал позицията, макар и за опитен пилот като Апостолов. Имаше някакъв проблем на старта, така не разбрах какво се случи. Но това прави интересно състезанието до последната серия. И по-малко от 500 метра за двамата, които се борят за победата. Страхотно темпо за Светло Атанасов и наистина изненадващо може да се поздрави с успех пилота на Бронус Рейсинг. Мъжката е в хитри и печели победата с най-мощната мъжка в състезанието. Интригата остава и наистина трябва да ви кажа, че много сериозно добиват прекалено остър характер. Това класиране, което в момента виждам, дори до момента, като че ние Апостолов ще остане на втора редица. Сериите в финалите се подреждат 2 по 2. Тоест редиците в финалите. Тоест 6 автомобила се подреждат на